И Исус, като седна срещу съкровищницата, гледаше как народът пуска пари в съкровищницата, в храма. Място, където пускаха своите доброволни дарения. И мнозина богаташи пускаха много. А една бедна вдовица дойде и пусна 2 лепти, т.е. един квадрант. Това са жълти стотинки. Никаква пара. По-малко от 5 хляба и 2 рибки. И Исус повика учениците си и каза им: истина ви казвам, тази бедна вдовица пусна повече от всичките, които пускат в съкровищницата. Преди малко казахме в самото начало на нашата проповед. Светът се впечатлява от големите работи. Когато се каже, еди кой си милионер, отделил 10% от приходите си за благотворителност, ние казваме, браво на човека. Милионер обаче не е скрън за дава 10%, еди какво си дава. Големите неща ни впечатляват. Но Христос сега се впечатли от малкото нещо. От тия 2 стотинки, 2 лепти. Той повика учениците и каза, тази жена пусна повече от всички. И знаете ли защо? Той обяснява защо. Защото те всички пускат от излишъка си, а тя от немотивата си пусна, кажете го, всичко, което имаше, целият имот.